Виждал ли си ги? Кутиите за дарения в магазините, молбите за помощ в социалните мрежи. И колко често се спираме да помислим за себе си, за тези, които обичаме. Никой не очаква, че ще се окаже там, че ще се наложи да се бори, че ще разчита на добрината на непознати, за да има своят шанс. Животът е непредвидим. Всичко може да се случи. Затова защитата не е разход. Тя е грижа, тя е превенция, тя е мисъл, тя е обещание. Обещание, че ако нещо лошо се случи, няма да разчиташ на милостта на хората за шанс. Въпросът днес е прост. Ще оставиш ли съдбата на случайността или ще защитиш себе си и близките си? Напиши ми в коментарите.